Благотворителен коледен базар, организиран от младежки общински съвет Казанлък, като събитието е част от инициативата Споделена радост и ще се състои на 20 декември, вторник, от 14 до 19 часа на площад Севтополис. Събраните средства от инициативата ще бъдат използвани за закупуване на подаръци за децата, които по време на коледно-новогодишните празници ще бъдат в детското отделение на многопрофилна болница Доктор Христо Стамболски. Припомняме, че по-рано този месец младежите организираха и творческа работилница, която бяха изработени коледни предмети с участието на съвета, граждани и ученици. През годините Младежки общински съвет Казанлък е реализирал много различни коледни инициативи, сред които снимка с дядо Коледа, събраната сума беше дарена на акушеро-гинекологично отделение в града, празнични турбички за възрастните хора, потребители на социална услуга, дневен център за стари хора, конкурс Добро дело и акция Дари компютър, както и много други.